Господин Василев, заповядайте, имате думата. Благодаря, господин председател. Уважаеми български граждани, скъпи сънародници, Ваше Светейшество Данаил, патриарх български, митрополит Софийски. Картата. Няма значение, всички знаят кой съм. В началото искам да изкажа благодарност към всички български граждани, почти 112 хиляди, които подкрепиха морал, единство, чест на изминалите избори. За мен е огромна чест и отговорност да бъда с ваш представител в символа на парламентаризма, именно Народното събрание на Република България. Благодаря на всички тези, които не продадоха гласа си и гласуваха по съвест. Трябва с огромно огорчение да признаем, че изборите бяха опорочени, че имаше безпрецедентно купуване на гласове, че имаше безброй манипулации,